Айде, Къде е Немо, тортата. бе? Къде е Немо? Ето го Немо. Айде, сега ще пее, и аз ще свира. Чакай сега да снимаме тати как ще свири. Де ни да я пуснали да натисне? Не, в никакъв случай. Малката пианистка. Много е музикално път. Няма начин, сега върви просто генетично. Ля-ля-ля-ля-ля, вика. Никой да не ме блъска. Може ли снимам в момента? Може и да снимаш. Сега ще духаш първо свещичката, баба. Никой не ми е пиян. Баши има свещичка. Да не може да 60 и да... Дай да пипне.